Ама пица, дай само християн да спомен. Да ни се пълни паметени. Симон? Аз имам какво се съмен. Само Симон ти не помня. Айде, викин се. Ти ще си имаш евро? Серия, ти имаш ли? Да, тоя път да. Сирога ли имаш снег? Да, за времето на копчето. Аз съм моят приятел Шуфа. Кой ли аз? Дай, Вики! Снима, долу, право, задръж, не бързай! Атай, Вики, атай! Дай, ръка! Дай, дай, дай! Давай, Вики, давай! Ниско! Пази са, пази са! Давай, Вики! Дай, пак! Спокойно! Дай, Вики! Дай, Вики! Давай, давай, давай! Еляне! Пази се от краката, Вики! Не, скарай го, скарай! Скарай го, скарай! Давай, давай, давай! Дръж, дръж, върт! Давай! Дръж позиция, дръж позиция, Вики! Задръж позицията, Вики! Задръж! Дръж, дръж! Дай, задръж спокойно! Пази крака! Пази крака долу, да не можеш да го хвани! Пази крака, Вики! Давай, крака, Вики! Давай! Не дай, Вики! Давай, давай, давай! Вики, не са, Вики, излез, натни крака от нас. Мани с крака, нищо не правиш в момента. Нищо не правиш в момента, извади крака. Айде, Вики. Души го е ненормалник. Давай. Това ради му, не го слуша главата. Внимавай, пази врата. Излез, изкарай крака от нас. Давай, давай, натискай, натискай. Хвани на електричката, излез от там, защото хвани се от другия крак. Той няма да... Давай, давай, пърка тя. Давай. Давай, пази, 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 краката на четвърка, дай. Краката, че горе. А, така. Дай, фъни се. Дай, още малко. Фъни се ръкава, фъни се ръкава. Ръкава си фъни. Вики, фъни се ръкава на лявата ръка. Обратно, отгоре. Отгоре, отгоре, отгоре. Бръкни, бръкни. Отгоре си фъни друга ръка. А, така, точно. Айде, натягай се. Надясно. Дай. Старе отдолу. Фъни го по-хубаво! Фъни ръкава сега! Фъни ръкава, дай, по същия начин! Сега, Вики! По същия начин, давай! Давай, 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 давай! Давай, бе, Вики! Аре, момче! Дръж го крака, дръж го крака, не го пускай! Дръж го до последно, човек! Прибери го, внимавайте! Вики не са... Пази ръка! Пази лява ръка! Вики, давай, Вики, давай! Аре, Вики! Дай, Вики! Вики! Внимавай, Вики, давай! Давай, Вики! Давай, Вики! Давай, Вики! Давай, давай, Вики! Давай, Вики! Давай, Вики! Прибери му крака първо, дай! Крака, крака! Прибери крака единя! Атка! Атка! Давай, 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 давай! Всеки, давай! Вики! Вики! Пони си, пони! Яне, пони си! Айде, Вики, махай го от тебе, махай го! Дай, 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 не глас тук за армбара, не цени надолу, надолу така, браво, моето момче, браво! Не през краката, браво, не през краката! Не му давай заплата! Не през краката, Вики! Вики, не бързай! Не влизай между краката и... Не там през краката, отстрани! Това не ще да видим на калка. Много на малко се е не нужно. Има едно на сега. Майсът се. Майсът се. Проводи по точки. Майсът. Проводи по точки. Проводи по Давай, Викси! Мачкай! Кажи как се прави, брат, няма! Не знам. Да не е под кимоното. Как си, че това пилаш, а мач? Братме, у них ще шума. Давай. Не трябва да правим така, че правим. Там бъдат сте. Не, не, ще избегам това.
чакам те да се спадне не паш, западне не паш. Слуша на Макарина да игра. Иране, стой там. Налагай захвата, Вики! Дай, Вики! Дай, бе! Браво! Да, бе, там вече аз снимам на 100%, там се горе. Давай, Вики, пази сам! Оп! Дръжи, бе, дай, не ти ни ни дръж! Браво! Дръж краката, дръж! Дай, не тягай, не тягай! Да, заключай краката, Вики, от четвърка! Моята техника, от... Давай, Вики, давай! Давай, Вики! Давай, Вики! Чакай, Карай, каза! Карай! Полице! Давай, Вики, завърти се! Вики! Точно така! Дръж го е, Вики! Не му дай да излезе, човек! Защо не Вики му седна хубаво на топарата? Вики, снимавай краката! Вики, за какво са близки му ното? Да? За какво са близки му ното? Пази врата! Давай! Вики! Като фани ни подпадем, да. Изварите са! Пази, Вики, баса! Чакай, кой са, где са втро от целият трипериан? Давай надолу! Вики, дръж са! Вики, направи смяло да ти шач! И по-силно съм да се скал! Дръж са! Наляво, по-наляво, стай главата! По-наляво! Втора среща, Алберто Терзич, син Георги Братийски. Алберто Терзич, Алберто Георги Братийски, син. Категория 273 кг файтинг. Рад не скъма им на... Замъните се. Де, какво е?